Здравейте, скъпи приятели! Днес се намираме в просторен 4-стаен апартамент в квартал Левски, град Варна. Ще започнем с първото най-практично помещение. Тук е поставена пералня, а до нея чудесно може да се побере и сушилня. Следва отделна тоалетна синивка. Всичко е подредено и по стандарт. А ето и първата спалня. Просторна, с голям телевизор и огромна тераса. От тук се открива прекрасна гледка към града. Подът е естествен паркет. Има климатик, а техниката е чисто нова и с гаранция. Продължаваме към кухнята, истинската стая на мечтите. Модерни мебели, нова посуда, граден хладилник, миялна машина, фурна, всичко необходимо за комфортен живот. И разбира се, малък уютен затворен балкон. Идеалното място за сутрешното кафе. А сега, нека видим зоната за почивка. Първото, което ни посреща, е просторна гардеробна, мечтата на всяка дама. След това, голямо двойно легло, телевизор и чудесна гледка от прозореца. Следва баня с стилни черни тонове. Всичко е ново, модерно и в гаранция. И накрая още една спалня, която може да се използва като детска стая или кабинет, според вашите нужди. Има климатик, прозорец и гледка към уютна съседна сграда. Благодарим ви, скъпи приятели, че бяхте с нас. С вас беше агенция Era Life. Абонирайте се, харесайте видеото и до нови срещи!